Новата организация на движение в центъра на София не е озаконена и съгласувана с полицията. Това заявиха от СДВР по повод медийни запитвания. От дирекцията уточняват, че Столешната община не е внесла за съгласуване проекта с съответните скици и чертежи, върху които са нанесени и маркировката, знаковото стопанство и допълнителните съоръжения на пътното платно в района на булевардите Витуша, Патриархиев Тими и Фритюв Насен това изискване залегнало в нормативен акт на регионалното министерство. Едва след като завърши съгласователната процедура, се узаконява проекта за организация на движението до пълватоща от СДВР.